Здравейте и добре дошли в Таро с усмивка. Ако сте попаднали на това видео, значи това послание е за вас. Това е Таро четене за седмицата от 6 до 12 юли за огнените знаци Овен, Лъв и Стрелец. Да видим какво казват картите. Първо за зодия Овен за седмицата от 6 до 12 юли. Естествено, започваме с огнена енергия. Скъпи овни, тази седмица първо не се предавайте. Така ще се наложи да защитавате това, което сте създали, това, за което сте се борили. Бъдете смели, вярвайте в себе си. Не се предавайте. Това е правилният път. Защитете себе си и вашите възгледи, така че не се предавайте. Ще приключите една трудна ситуация. Променят се нещата и започват да се подобряват с тази десетка въздуха. Ако по някакъв начин сте били зависими от някого, от някакви обстоятелства или от нещо, няма значение, имате абсолютната възможност да се оттърсите от тази зависимост и да се почувствате свободни. Шестицата въздух също говори за това, че нещата се подобряват и приключвате една трудна ситуация. Започвате едно ново пътуване, много по-освободени, без тази тежест, която сте изпитвали до сега. За всеки ще бъде различно, но нещо, което ви е било трудно, ще го приключите. И десетката и шестицата въздух говорят за това нещо. Тоест тази борба тук, просто не се предавайте. Защитете това, което искате, това, което сте, това, за което се борите. Вярвайте в себе си, не се предавайте по никакъв начин и ще приключите нещо, което ви е тежало доста явно, защото и двете карти говорят за край на трудна ситуация и за това, че нещата започват да се подобряват. Добра седмица се очертава определено. Главната аркана е Слънцето. Говори отново за щастлив завършек. За някакви много хубави нови идеи, които ще доведат до голям успех за вас. И отново говорим за това, че трябва да вярвате в себе си. Не се съмнявайте в себе си в пъти, в който сте избрали. Изчистете се от тези съмнения, колебания, които могат да ви подкопават. Те не са правилните. В тази ситуация и в този случай те не са правилните. Като главна аркана тук говорим за нещо по-сериозно, не просто само за тази седмица, за нещо, което ви е тежало така явно от миналото. Успявате да го приключите и наистина вярвайте в себе си. Всичките карти така доста се припокриват от тази гледна точка. Седмицата вода говори за решение, което трябва да вземете, но което ви е трудно да вземете. Проучете внимателно нещата, но не дейте да го отлагате. Ако до сега сте го отлагали, вече не е. Очевидно ще има наистина така промяна във вашия живот тази седмица. И паш на въздуха говори за някаква информация, която ще научите, която ще ви обърка плановете, ще ги забави по някакъв начин, ще ви е трудно да я възприемете тази информация, но така може и нетактично да е поднесена. Но пак казвам, приключвате нещо трудно и не дейте да се съмнявате в себе си по никакъв начин. За всеки един е нормално да имаме съмнения дали е правилният път, дали е правилното решение, дали нормално е, хора сме. Но тази седмица специално е изключително така важно да бъдете уверени в себе си. Да видим още една карта за овните за седмицата от 6 до 12 юли. Пречистване. Остави зад себе си това, което вече не ти служи. Освободи се от всичко, което вече не ти носи радост или смисъл. Когато оставиш зад себе си ненужното, правиш място за нови възможности и позитивни промени. Понякога е нужно да пуснеш старото, за да позволиш на живота си да се развива напред. Може би това решение тук с тази седмица вода, която трябва да вземете и което ви е трудно, е за това, че трябва да пуснете нещо. Но за да влезе новото, трябва да пуснете старото. Няма как, не може всичко. Да видим още една карта. Спокойствие. Вътрешният ти свят се нуждае от спокойствие и доверие в нас. Колкото повече доверие ни имаш, толкова повече спокойствие ще чувстваш. Дишай дълбоко и се отпусни. И
бих допълнила отново за пореден път, освен спокойствие и доверие в себе си. Това беше, скъпи овни, за вас. Желая ви много хубава седмица. Борете се и не се предавайте. Вярвайте в себе си. Продължаваме с Зодия Лъв. Да видим какво казват картите за седмицата от 6 до 12 юли за Зодия Лъв. Скъпи лъвчета, започваме с главна аркана Светът. Ще се радвате на добре свършена работа. Така ще изпитвате задоволство и освен това, нещо, което знам, че за лъвовете е важно, и другите ще изпитват признателност към вас. Така освен това ще ви оценят. Но как да кажа, това е като път към просветлението. Ще видите своя път и радост, чиста радост. Много така хубава карта, което означава, че с тази четворка тук вода няма да се подавате на чувството на недоволство, как да кажа, на скука, на каквото и да било негативно. Отваряйте си очите за нови възможности, защото такива ще има, но е възможно да ги пропуснете. Така че не дейте да мрънкате, не дейте да се възмущавате от нещо, което не ви изнася и не ви харесва. Изобщо не си насочвайте на там вниманието, а си отваряйте очите за нови възможности, защото такива ще има. Но можете да ги пропуснете. Седмицата въздух говори за това, че трябва да си преразгледате плановете. Как да кажа, случва се нещо, което на пръв поглед не се вижда. Така че, пак казвам, отваряйте си очите тази седмица много внимателно. Има така предпоставки да изпуснете нещо много хубаво и да се ядосвате доста за това. Кралица на земята говори за това, че трябва да отделите повече време за хората около вас. Така да бъдете по-разумни, защото ще се налага да взимате решения и е важно да бъдете разумни, за да бъдат правилните решения. Имате възможност да се справите с всички трудности, но първо трябва да бъдете по-добри и второ трябва да проявявате повече разбиране. И към околните, и към себе си, но към околните така с повишено внимание, как да кажа, не ги съдете прекалено строго и бъдете по-съпричастни, по-състрадателни. Рицар на въздуха говори за това, че събитията се развиват доста бързо и имате възможност да взимате много добри решения, много градивни решения, но трябва да си дадете време да премислите внимателно нещата. И с седмицата въздух, както казахме, наистина се случва нещо, което на пръв поглед не се вижда. Така че премислите нещата внимателно, оглеждайте ситуацията преди да вземете решение така по-внимателно, с едно на ум, че има нещо, което не се вижда. И както започваме за седмицата за лъвовете с главна аркана, я завършваме пак с главна аркана Отшелника, което говори за това, че трябва да си отделите време за себе си, да се изолирате от външния шум, от външната суета, от всякакви такива разсейващи фактори, за да се насочите навътре към себе си и да премислите много внимателно какво точно искате и къде се намирате в живота си в момента и дали това ви устройва. Така че, скъпи лъвчета, въпреки че ще получите и признателност и така ще сте много доволни от себе си в началото на седмицата, имайте предвид, че към края на седмицата е хубаво да се обърнете навътре към вътрешния си свят за една много сериозна равносметка, така да се каже, за да преоткриете себе си по някакъв нов начин, защото има, как да кажа, предпоставки да започнете нов път в духовно отношение. Да преосмислите на къде вървите. Така че си дайте време за себе си. Това така или иначе е безценно. Нека да видим още една карта за лъвовете. Благодарност. Оцени това, което вече имаш в ежедневието си. Отдели момент да благодариш на Вселената за живота, здравето и текущото ти положение. Открий 5 неща, които често пренебрегваш, за които да благодариш. Това ще ти помогне да осъзнаеш красотата на настоящия миг и да изпиташ дълбоко удовлетворение от това, което вече имаш.
И да видим още една карта за лъвовете. Тя направо си изкочи. Бъди уверен, уверена. Понякога не вярваш в себе си, но е важно да вярваш в Бог. Вярвай, че Той винаги е с теб. Ние ще ти помогнем да повдигнеш духа си. Помоли ни и ние ще ти помогнем. Това беше, скъпи лъвчета, за тази седмица. Пожелавам ви много хубава седмица и много успехи. И преминаваме към Зодия Стрелец за седмицата от 6 до 12 юли. Да видим какво казват картите за Зодия Стрелец за тази седмица. Добре, отново сме на огнена енергия. Започваме, разбира се, с нея. Така. Ще имате някаква победа. Така, да се каже, ще спечелите някаква награда, публично признание, другите ще ви оценят, но ще се борите за това нещо, а в същото време ще получите добри новини. То ще е вследствие на това, че защитавате убежденията си, решенията си, защитавате си позицията. Не се борете с всеки за всяко нещо, не е необходимо. Защитете си собствените възгледи или решенията, които сте взели. Ще победите. И, как да кажа, ще получите и публично признание и награда за цялото това нещо. Като то ще е нещо, за което вие ще се преборите. А пък Кралица на въздуха говори за това, че ще взимате обективно решения, но трябва да се отървете от излишните неща. Тоест, има нещо в живота ви, което вече си изиграл ролята и трябва да се отърсите от него. Не мисля, че това ще ви затрудни по какъвто и да било начин, но все пак се огледайте за излишни неща в живота, без значение какви са те. Може и да не са материални, може и да са материални, може и да е, ако щете, вреден навик, без значение. Но е време да се оттърсите от нещо. Четворката земя говори за това, че е хубаво да предупредя стрелци, не дейте да харчите тази седмица неразумно. Не се хвърляйте на скъпи покупки и не се изхвърляйте буквално. Имате възможност да вземете добри бизнес решения, но не дейте да пръскате пари. Паш на огъня говори за това, че ще получите някаква новина за нещо ново и вълнуващо. Ще имате възможност да започнете нещо ново. Така, имате възможности да покажете колко сте оригинални и изобретателни, това да го използвате и да бъде изцяло във ваша полза. Дейна седмица ще бъде определено. Ще бъдете доста активни. И завършваме с главна аркана, което е така... Тоест седмицата няма да бъде просто само за тази седмица. Тези събития, които ще се случват и тези решения, които ще вземете, ще имат за в бъдеще отражение, като главната аркана е звездата, която е изключително хубава карта. Щастливи времена ви очакват. Така, направете си планове дългосрочни, положителни и оптимистични за бъдещето, защото има голяма вероятност те да се окажат доста реални. Това е правилният път, който сте избрали. Както казахме, защитавате си позицията, не се съмнявате в себе си, отстоявайте си решенията. И с звездата наистина това е нещо, което идват много така щастливи времена за вас и ще правете си хубави положителни планове. Ще се окажат много по-реални, отколкото си представят. Да видим още една карта за стрелците. Приятелство. Сподели от своята енергия с близките си. Грижи се за връзките в живота си, като ги подхранваш с внимание, любов и разбиране. Изненадай близък, като го заведеш на кино, разходка или просто прекарате качествено време заедно, за да укрепиш вашите взаимоотношения. Така ще изградите спомени и ще създадете още по-дълбока връзка. И да видим още една карта за стрелците. Върви напред. Твоите молитви и положително мислене са чути. Ние сме с теб от началото на тази ситуация. Не се бой, върви напред по пътя. Той е правилен и ще те отведе далеч напред. Това беше от мен, скъпи приятели, и благодаря ви, че бяхте тук. Ако това послание е било за вас, приемете го с усмивка. И не забравяйте, всичко идва в точния момент. Надявам се това видео да ви е било полезно и приятно. Желая ви много хубава и успешна седмица.